И здравейте всички, това е поредният туториал, в който ще ви покажа как да си направите ето такъв текст за описанието в Skype. Такъв цветен, разнообразен, да мига. За тази цел ще използваме една програмка. Влизате си в Google и пишете Pamela for Skype. И след като ви сте го написали в Google, ще ви излезе от тази страничка. Цъкате ето тук на първото, после Download, Save File, чакате го да се свали, правите тук една папчица, например, е така, чакате го се свали. Така. Малко по-бавничко става, но така ето, свали се. Прехвърляте си го в някоя папка. Цъкате го два пъти и тук изпълни. Да. Напред. Съгласен. И тук си избирате къде да го запаметите. Аз ще избера къде да го инсталирате по-точно. Например, работен код. И трябва тук някъде да е... Чакайте малко. Ето, Памела, окей, и напред. Памела, инсталирай. Сега само трябва да изчакате да се инсталира. Тук дали има снимка на... дали има иконка на работния код и така. След това влизате в самата програмка. Там ще чакате малко да зареди. Така, тук натискате позволи достъп. И ето гледа самата програмка. Тук избирате ето тези балончета. И сега вече си пишете каквото искате. Не знам, например, може ето така. Така. Пример, ето така. И може всякакво го направите, например, тази буква може да направите червена, тази синя. И най-разнообразно, тук за всяка буква може да промените шрифта, тази да е така, другата така. И ще може така, за да в момента ще се направи, нали, такъв скайп, такова. Обаче за да го направите да мига, копирате, така, ограждате тази част, която искате да премигва. Например, искам само като да премигва. И ето тук, блинк. Цъкате го и вече е готово. Ще премигва. Така, за да може да ви се покаже ето тук, ето този текст. След като се направили текста, цъкате ето тук, на това. И вече го имате. Ето. И мига само като... Надявам се да съм ви помогнал, показвах как да си инсталирате, как да си я свалите, как да си направите текста. И още ето беше това, да съм ви помогнал и до следващия туториал.